в ден е. И сега от, на този празник към една история, в която има и добро и мистерия, хиляди левове се сипят тайно в олтара на Асеновградската църква, носеща името на светеца Атанасий. Оказва се, че това не е Божие чудо, а е мистериозно дарение. За което от няколко дни се говори в Асеновград. Никой, разбира се, до момента не е разбрал кой човека направил дарението по този начин. Знаем обаче, че има прецедент и той е преди няколко години в същия храм. Пак са оставени изключително много пари. Пак не се е разбрал кой човека, който е направил това дарение. Благой Бекриев се намира сега пред храма, деня на неговия празник. Добро утро! Добро утро! Здравейте от Асеновград. Намирам се точно така пред църквата Свети Атанаси, която днес отбелязва своя храмов празник. Тук вече идват вярващи от целия град, които се редят на опашка, за да си купят свещ, която да запалят за здраве. Голямата мистерия обаче, кой подхвърли пачките с парите в олтара на храма, остава. Според едни слухове, това е известен строителен предприемач в града. Според други обаче, тайното дарение е направено от известна докторка в Асеновград. Какво обаче разказа свещеникът на църквата? Вижте. Мистериозната поява на пачките с парите станала в навечерието на храмовия празник на църквата Свети Атанасий. Първи на тайното дарение се натъкнал свещеникът, отец Александър, когато сутринта отключил олтара. Та е била така затварена. Парите са пъкнати от тук. Така и влизаме. Във дясно две пачки. Ето тук беха на този край. Нито беха завити, така голи пачки. В пачките имало 2000 лева. Банкнотите били с номинал от по 10 лева. Свещеникът веднага извикал работещите жени в храма. Заедно преброили парите и сумата била заприходена в касата на църквата. В първия момент, когато отец сподели, и бяхме направо изумени, да. Две пачки. По 10 лева бях. По 10 лева бях. Остават хората дарения, но не чак такива големи суми. Анонимен. Нямаше нито бележка, нито възвание някакво за какво да бъдат употребени тези пари. Явно счита дарителя по целесообразност ние да преценим за какво да бъдат използвани. Дарението сега ще сбъдне голямата мечта на свещеника. От години живее с надеждата да бояди се изцяло от църквата отвън. Просто и за себе си така искам да кажа, че това, което искам да изпълня сега, да бояди съм този храм, да ми бъде като лебедовата песен. Да изпълня и това и да си отида съвсем спокоен и доволен. Отец Александър се връща в спомените си 20 години назад, когато отново анонимен дарител оставил 42 000 германски марки в строящата се тогава църква Свети Иван Рилски в града. Сутринта клисарката отива в църквата. Там имаше една стаичка за изповедално. И гледа един пакет. Отваря ги и вижда вътре марки. И точно тези пари послужиха да се довърши църквата, която беше изградена за точно една година. Асеновградчани твърдят, че в църквата Свети Атанасий се намира чудотворната икона на светеца. Според легендата, по време на робството турският бей Юмур Югу оздравял от тежка болест след молитва пред иконата и започнал всяка година да прави курбан. Свещеникът твърди, че иконата на светеца помага и днес на много болни хора. Всички говорят за подхвърлените пари в храма, мистерията остава. В църквата вече има много хора, дошли тук за празника. След минути започва и светата литургия. Тя ще бъде отслужена от пловдивският митрополит Николай. Малко по-късно в двора на църквата Свети Атанасий ще бъде раздаден и курбан за здраве. Ще има и риба, която ще бъде дадена на вярващите, които ще дойдат днес тук. Това е за сега от нас. Благодарим ти много. Наистина много интересна история от Асеновград, която има предистория, както разбрахме.